Района на Долни Чифлик, където един необичайен извор се превърна в хит в социалните мрежи със своята гореща вода. Горяща даже. Какво е обяснението на този феномен и защо все повече хора го посещават? Това сега ще ни каже Емил Дамянов и ще ни го покаже. Емо, добро утро! Здравейте! На пръв поглед изворът, пред който се намирам, не се отличава с нищо специално. Докосвайки се до него обаче, се оказва, че не е точно така, защото ако поставите във водата горяща клечка кибрид, например, то тя няма да изгасне, а водата ще се възпламени. Но това далеч не е единствената причина, поради която хората посещават това място. Какви тайни крие още изворът и защо в последно време го посещават все повече хора, ви предлагам да видите сега. Недалеч от Долни Чифлик, в местността Ботево, един извор прави по-специално впечатление. Изворът на горящата вода. Уникален с това, че водата в него може да бъде запалена. Изворът привлича хора от цялата страна. Сред тях са Димитър и Белослава. Попаднахме на статия за тази горяща вода, така наречена, и решихме да запалим колата и да дойдем тук да видим какво се случва. Просто да го видим. За първи път ще видим такова нещо. Зад природният феномен обаче се крие простичко обяснение – голямо количество газ, което извира заедно с водата. Отначало то правиха сондаж. Излезе от тръбата вода и като я запалиш, гори. Местните хора разказват, че сондажът е правен още през 50-те години на миналия век. Още тогава обаче се оказва, че освен че гори, водата в извора има и уникални лечебни свойства. Първият път, като извираше водата, се колебаяха хората дали да отиват, нямаха доверие. Обаче като почна, голяма файда. И тогава направиха два басейни, мъжки и женски басейн. Беше направено, идваха тук наши хора, дето е прочуса, от цяла България идваха. Имаха хората файда от тази вода. И сега някои пак идват и питат, тук спират, къде е тази вода? Отиват там, тя вече тръбата изгоря, ама пак извира вода. След като била изследвана, става ясно, че водата съдържа голямо количество йод, както и други полезни вещества, което помага на хората основно при кожни заболявания. От кожни рани, екземи, някой даже си пълна решесенца, по една глътка се пива ли тъй нещо и за язва или за какво помагало. Сега мястото е занемарено и няма следа от басейните от миналото. Ходили сме, къпали сме се там, нали, но вече след това просто ги съборя. Сирена, разрушиха се. Въпреки това обаче, интересът към извора остава голям. Посещават го обекта. Дори аз намирам хора там, като да чакам ред. Помага им. Идваха. Тук днес едно момче, питата му била колко години рани имала на питата. Днеска приказах. Казах, ходих там, ама кисна го там, не да взема вкъщи. И каза, питата ми оздравя.